Тази година бе възстановена традицията Богоявленския кръст да се хвърля във водите на Стара река, вместо в шадравана на площада. Въпреки предварителната организация и взетите мерки за безопасност на участниците, и тази година хвърлянето на кръста в Ботевград бе съпроводено с срамни сцени. Заради боя за кръста на Богоявление, миналата година Ботевград влезе във всички национални новини и Господари на ефира. Тази година картината бе още по-покъртителна. Кръстът бе изкривен по време на боя, наложи се лично кмета да усмирява участниците. Скандалът продължи и извън коритото на реката.